Обаче ние откриваме Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията, за да коментираме изобщо бюджетния излишък, господин Безлов. Обаче около Лукойл винаги така е имало сянка на съмнение. Дори генерал Танов преди време, преди няколко години, се усъмни как така рафинерията е постоянно на загуба и не плаща данъци. Та, големият проблем е на каква цена е фактуриран, на каква цена идва сорта Урал и неговата връзка с Брента. Много накратко, защото имаме да говорим и по други теми. Значи трябва да говорите с хора, които са специалисти по нефт и петрол и съответно борсови цени. Това, което знаем е така най-общо, че България купува на цени по средиземноморски борсови на тежкия петрол Урал. И според мен в това отношение съм съгласен с финансовия министър. Вие лесно може да видите всеки ден каква е котировката. Това не е много сложно. И да сравните, да видите на вноса, който е декларирал Лукойл за съответния период, нали, ти са му средните цени. Това според мен е изчислимо. Аз си мисля, че господин Костов и там лабораторията му вероятно не са разбрали съвсем точно какво им обясняват експертите. И според мен става дума за следното. Ние действително купуваме по средиземноморски цени, но в тези средиземноморски борсови цени са включени както за страховката при преминаването на танкерите през Босфора, така и цените на лоцманските услуги, които и двете са скъпи. С резултат на това, действително цената, която България би трябвало да получава, понеже петрола идва без да преминава Босфора. Т.е. Босфора и Дарданелите, без необходимите за страховки и така нататък. Т.е. би трябвало да цената да е по-ниска от средиземноморската. Сега, но това е в рамките, но от друга страна трябва да имаме предвид, че това е вътрешно фирмена политика и ние не можем да кажем на Лукойл на каква цена ни продава петрола. Тя си обявява цена. Тоест, и никой не я контролира, така ли? Това ли? Тя в смисъл си продава цената петрола на своята рафинерия. Тоест Лукойл, да кажем Русия, продава на Лукойл България и това са вътрешно фирмени доставки. Вие обаче, за да завършим, тъй като става въпрос, нали, за приходната част и за борбата с контрабандата, винаги имаше проблеми около Лукойл, включително да, с въпросните измервателни уреди, които бяха въведени преди Орешарски, пък той ги махна, пък сега отново ги слагат и така нататък. Лукойл винаги е бил сериозен проблем, понеже всъщност, ако погледнете, това са огромни средства. И примерно нашата съседна северна съседка Румъния започна процедура срещу Лукойл. Лукойл бе обвинен, че около 250 милиона е така укрил от румънския бюджет. Това, което в момента се случва с този дебат, който бившия премиер подига, е интересен. Нека да сметнеме и да видиме. Предполагам, че нормалното поведение на Лукойл е да отговори на тези обвинения. Повече гласност и прозрачност. Но другото нещо, което искам да обърна внимание, значи, освен в същата седмица, в която господин Костов повдигна темата, Лукойл направи най-голямата инвестиция, която е правена до сега от чужд инвеститор в България, за 1,5 милиарда долара. И тази инвестиция действително направи уникално съоръжение в Бургас. Сега друг е проблема от тук нататъка. Страната каква полза ще има от него, защото... Какви бензини ще бъдат произвеждани, какви горива? Какво ще изнася и какво ще отчислява и ти печалби ще плаща данъци върху тези печалби. Господин Безлов, с по едно изречение, нарастването на приходната част, излизането на плюс на бюджета, наистина ли е в резултат на добра битка с контрабандата? С едно изречение, защото и с едно изречение искам гръмен да коментирам. Контрабандата е малко клише. Аз мисля, че има два причини. Действително подобрена събираемост и европейските фондове. Значи вижте какво са добавили европейските фондове. За 2014 спрямо 2015. Говорим за действително 2015 година ние сме вадили от бюджета, за да плащаме фондовете, които са спрени, сега всъщност те започват да ни идват в повече. Така че това е един от факторите. Не бива, нали, да пропускаме, че в края на годината ще трябва отново да плащаме за да плащаме
пари, които ще ни бъдат възстановени следващата година. Окей. Okay. Накрая, вашето мнение за Гърмен, тъй като редовно по време на избори ви каня в студиото, ако влезете в ролята на политолог с едно изречение... Аз днеска бях много впечатлен от изказването на един голям експерт по отношение на ромската тема. Той каза, че ние сме достигнали до една много критична точка. Тоест, ние сме изпуснали ситуацията и ни предстоят агресивни гета, като в Съединените щати, примерно и Южна Африка. Значи това е човек, който до сега никога не съм го чувал да говори толкова крайно. И това, което ме впечатли особено, беше за мерките, които бяха коментирани. Ставаше дума за такива полицейски мерки, които аз никога не съм чувал от този експерт да коментира. Добре, това е и социална тема, която ще коментираме след малко и с заместник министър-председателя Ивайло Калфин. И за да влезем в социалната тема, ето новина, свързана с прословутото финансиране на болниците.